И здравейте хора в днешното видео. Така, в днешното видео ще пробваме, както знаете, новите напитки на Криската. Ще да кажа Хриската. Така, това аз съм взела две от новите му напитки, а именно Green Galaxy и Golden Glue. Днес ще пробваме и двете и ще ги оценявам по критерии. Като цяло и ще и давам обща оценка накрая, тъй че абонирайте за канала за още такива видеа. Като цяло аз трябваше да кача видео в събота, но няма да успея, за съжаление, защото ще хода на лагер. Може и там нещо да заснема, но едва ли. Ще имаме тренировки, едва ли ще заснема нещо, но ще видим и за това правя видеото това, тъй че може сигурно ще снимам и оттам, тъй че сигурно ще има две видеа, но това видео днес ще пробваме двете напитки на Хакс, чисто новите Green Galaxy и Golden Glue. Нека първо да ги разгледаме отзад. Тази тук ще я отворих отгоре, ето я. Нека да видим тук какво пише, ето и вие да си ги видите. 0 захар, 0 такива, 0 мазнини, добре. Ето и другата, ето тук, да. 0 захар, 0 мазнини, добре. Нека да видим направо. Коя първа пробваме? Айде, онче, бонче, щупено пиронче, паштука, махсалтука, отиде на букулка, да ядеш памука, майка ти се кара за една цигара. Добре, махаме го, айде ще го махнем, него ще пробваме пълно Golden Glue. Като цяло, според мен, този хак ще е много добър, но сега ще видим ето кой хака, нали? Отваряме го. Ето така изглежда. Сега нека да видим. Хора. Мале, този хак е много вкусен. Значи, така. Давам му по визия. Със сигурност ще му дам 10 от 10. Просто изглежда уникално. Просто, вижте дизайна. Той е златен, хора. Просто е уникално, не знам. По вкус също му давам 8 от 10. Малко по-сладниково е, ама иначе е доста хубаво според мен. И като цяло също му давам и те оценки, понеже не пада вода, както знаете. Напитките на Криската, специално тази, ето тук вижте, чакайте да ви покажа, ако не вярвате, вижте. Нищо не капе, тъй че сейф. С това му давам обща оценка 9 от 10, 9.5 от 10. Сега нека да видим другата. Ето това е и другата напитка, как да кажа оценка. Това е и другата напитка, която се казва Green Galaxy. Нека първо да я помиришам. Мале хора. Наистина, това има вкус. Това на мирис, първо, има вкус на... Помирисва се като ябълка. Да, буквално се помирисва зелена ябълка. Малко ми намирисва на тези сокчетата, за зелена ябълка, ама някакси много по-вкусни, не знам що. Да, буквално мирише на зелена ябълка, ама доста вкусно. Мале мирише много вкусно, наистина, хора. Мирише на много вкусна зелена ябълка, хора. Нека да пробваме, без 0 грама захар. Като цяло и по визия е доста готино това. Като в кенче, ама не е точно кенче, вижте. Нали? Нека да пробваме. Според мен това ще е много добро. Мале, това е много добро, човек. Мале, много е добро, не се възикал. Много е добро. Хора, това буквално има вкус на зелена ябълка. Не, аз съм в рая, човек. Мале, това е мега вкусно, хора, не се възикам. Отивайте и веднага си взимайте Green Galaxy хак. Мале, това е хипер вкусно, хора. Зелена ябълка, човек. Мале, аз обожавам зелена ябълка. Мале, това е много вкусно. Наистина. Отивайте, купувайте си го, уникално е. Наистина, препоръчвам ви го. Много е вкусно просто, хора. Има вкусна зелена ябълка и е много добро, наистина.
И така на това му давам на вкус със сигурност 10 от 10, просто както казах много хубаво. Малко изпих тук. На визия му давам 9 от 10, понеже е малко, не е че толкова готино колкото бялото на визия, ама на вкус със сигурност това е по-добро. На визия е бялото, но това със сигурност според мен е по-добро, затова това обща оценка получава 10 от 10, а това 9 от 10. Доста добри оценки като цяло. А вие се абонирайте за канала за още видеа. И ще се видим другата събота, защото аз сигурно няма кача тази събота. Ще видиме. И чао!